Аз с нея как се запознах, мога да ви разкажа с удоволствие. Бях в Кубрат на концерт и в паузата пристигат двама души, един 30-35 годишен, най-много да е, и едно момиченце с него, едно такова каменинко, така, с вирната главичка. Искам да ми дадете песента Камин. Викам, моля. Да, искам да ми дадете песента Камин, много ми харесва. Но беше времето на големите френски филми, на големите френски артисти, звезди. А у нас естрадата току-що започваше, тя се раждаше, имаше отделни представители, но те бяха още само първи кукичета в пролета. Ето едно такова кукиче, което за пръв път аз видях, беше в новопостроената спортна зала. Това огромно хале, препълнено с народ и тази миниатюрна прекрасна фигурка в бяло, с този могъщ глас, който се разля над главите на хората. Тази емоция. Тя просто обича изкуството. Тя му е посветена, тя е като някоя жрица, която непрекъснато наблюдава огъня да не изгасне там, почиства. Ако не, просто да налее масло, да отиде да легне да спи. Ако изгасне, ще го запалим утре пак. Не, там ще седи до край. Много рядко съм доволна. Защото аз имам изисквания, а за да имам изисквания не мога да им кажа: вижте сега, днес ще получите по-малко, защото залата е по-малка, но ще свирите така 5 за 4. Няма такова нещо. И като започна да пее Лили, ще да падна под тяло. Ea cânta în două locuri, la Barul Melodii și la restaurantul Ambasador, care e aici în spatele meu. Foarte bună, foarte bună. Lumea venind întâi din curiozitate și pe urmă cu plăcerea de a o asculta și de a o reasculta și făcând un succes seară de seară extraordinar. А постепенно стана такава бомба, такава нещо страхотно, че съответно пред ресторанта имаше винаги хора, чакащи някой да излезе от Амбасадор, от ресторанта, за да влезат те. Отсреща Лидо, келнерите седеха на тротуара, празен ресторанта, гледаха с учудване какво става. Отидох при нея, тя беше облечена вече в гримьорната с една много финна дреха, която съм виждала само на големите звезди. И ми каза: не знам в кой свят живее. Въртят се около мене разни хора тук. Каквото ми трябва и не ми трябва, всичко си имам. Занимавам се от сутрин до вечер, учат ме на музика, всичко е много хубаво и много прекрасно. Не знам какво ще стане. Казах никой да не влиза. И трябва да ви кажа, че тя много се промени. И това всеки път става. Днес съм изяла само 2 крем карамела без захар. Една ръки. Чувствах се щастлив, че съм успял да помогна на едно момиче, което да стъпи там, където е местото. Стана звезда. Назад, като се обърне човек, няма нищо. Всичко е напред.